ще се обърна към Словото Божие, ще се опитам да бъда кратък тази вечер, защото искам да отделим повече време за молитва. Ще прочета от книгата на пророк Даниил от Стария Завет, трета глава на Даниил, започвайки от 16 до 18 стихове. Седрах, Месах и Авденаго рекоха в отговор на царя Навуходоносоре: нам не ни трябва да отговаряме на това нещо. Ако е така, нашия Бог, комуто ние служим, може да ни отърве от пламенната огнена пещ и от твоите ръце, царю, ще ни избави. Но ако не, пак да знаеш, царю, че на боговете ти няма да служим и на златния образ, който си поставил, няма да се покланяме. Амин. Нека да видим нашите глави за момент и да помолим Бог да ни дава мъдрост. Боже святи, Словото ти да слезе като манна, като храна върху сърцата ни. Храна за жадните души. Храна, която да ни донесе, Господи, избавление, освобождение, изцеление, утеха и радост. Молим ти, Господи, да разбираме и изпълняваме Словото ти. Молим ти и тая вечер това се проповядва от мъдростта и силата на Духа Господен. Не е човека. Не е човешката мъдрост или сила. Ти си Господи. Молим те, дай ни сила да разбираме Словото ти и да живеем според Него. В името на Исус. Амин. Отивам в Псалом 46, 10 стих. Псалом 46, 10. Млъкнете и знайте, че аз съм Бог. Ще се възвиша между народите. Ще се възвиша над земята. Малко страшни думи. Сега някой човек да ти каже, млъкни малко така, нали? Обаче Бог да ти каже, млъкнете и знайте, че аз съм Бог. Направи ми впечатление днес, когато размишлявах. На много места в Словото Божие казва, Бог сам декларира кой е. Казва кой е. Аз съм Бог Аврамов, Исаков и Яков. И много често аз съм се спирал сякаш на втората част, а не съм виждал по-важното. Смятаме там Бог Аврамов, защо е Бог Аврамов, Бог Исаков, Бог Яков, защо е Бог Исаков, Яков и колко е хубаво Бог да се идентифицира с тебе. Да каже, аз съм Бог на Аврам, Бог на Исак. Да каже, аз съм Бог на Иван или на Янчо, аз съм Бог, негов Бог. Само че сякаш съм пропускал по-важното. Първата част, която казва, аз съм Бог. Ние сме вярващи. Да, вярваме, че има Бог. Обаче някакво да пропускаме най-важното съобщение на Господ. Че Той е Бог. Това е велико. Защо искам, точно това е нашата тема. Аз съм Бог. Така сам Бог заявява себе си. Сам изявява кой е Той. Но защо искам да се спре да наблегна тая вечер върху това? Бог е Бог във всяка една ситуация. Проблема с нас е, че по някой път ние вярваме в Бог, когато е добре за нас. И когато нещата се нареждат и казваме, слава на Бога. Слава на Бога, Бог ми помогна, наредиха се нещата. А знаеш ли, че Бог е Бог и тогава, когато нещата не се нареждат? Тогава, когато пред тебе стои планина от проблеми. Бог продължава да бъде Бог. Затова ще говорим тая вечер. Първата точка, която искам да кажа. Бог е Бог дори тогава, когато правителствата, ако щете, се го отхвърлят или се отричат. Текста, който прочетохме в Стария Завет, помните ли какво касаеше? Заповедта на Навуходоносор. Той направи златен образ. И заяви и даде заповед, указ, декрет, никой да не се покланя на никой друг Бог, освен на този образ, който той издигна. Това идваше, заповедта идваше от най-високо място. Императора, царя, на най-великата империя по това време, златната глава, Навуходоносор, той заповяда на никой друг Бог да не се кланеш. Само на този негов образ,
че всички трябва да паднат в един момент, когато засвирят тръбите, засвирят инструментите, когато се нададе вика и на тръбите, всички, целият народ трябва да падне, се поклони на Неговия образ. Или, брати и сестри, не е ли същото в този свят днес? Издигат се идоли, днескашни, съвременни идоли. Издигат се неща, на които световните правителства ни карат да се покланяме. Тая фалшива толерантност, секуларизъм, все повече се отделя църквата и искат крайната цел на всичките тия мерки, които правителствата вземат, е да натика църквата само в молитвените домове. Никъде извън тях да не се говори за Христос. Днеска много е модерно хуманизма. Така добре звучи, нали, човеколюбие, хуманизъм. Всъщност, големия проблем с хуманизма е, че поставя човека в центъра. Измества Бог, маха Бог оттам и поставя човека в центъра. И ако всичко почне да се върти край човека, за съжаление и в много вярващи е така. Вярата им, следването им на Бог се върти около тях. Точно обратното. Цялата ни вяра и живот трябва да се върти около Христос. В света се издига и открито атеизма. Днеска е модерно да не се вярва. Дори много известни хора се хвалят с това, че са атеисти. Бог е изхвърлен от училищата, изхвърлен е от политиката, от конституцията. В Европейската конституция не се споменава нито една дума за онзи Бог, който направи Европа да е Европа. От предприятията, от държавните учреждения. Не можеш да говориш за Бог, без да поискаш разрешение и изобщо да ще разрешат. Бог е изхвърлен от всякъде. Но дори когато Бог е отхвърлен от правителствата и правителствата почват надпреварват се да нарушат всяка една от 10 Божии заповеди, защото днеска прелюбодейството не е грях, днеска дори убийството не е грях, що се касае до абортите, никой не го счита за убийство. Нали? Но нека да ви кажа, колкото и световни правителства да се отричат от Бог и да го отхвърлят, Бог си остава Бог. Колкото и повече, и ние чуваме, тук стоиш, тук излезе в новините, още една държава приела, узаконява гей браковете. Все по-противни на Господа неща. И аз ви казвам, колкото и световни правителства да го правят, да се отричат от Бог, Той продължава да е Бог. Може нито една държава да не го признае. Може нито едно правителство да не го признае. Но Бог остава там, на трона си. Това, че някой го отхвърля, пък било той император, Бог остава Бог. И ние видяхме в книгата на Даниил, когато всички паднаха и се поклониха, защото заповедта беше от най-високо място, имаше трима еврейски младежи, Седрах, Месах и Авдинаго, които отказаха да се поклонят на този образ, който царя беше издигнал. Защо? Защото без значение кой издава заповедта, без значение кой ти казва какво трябва да правиш, Бог остава Бог. Божията заповед е над всички. Божият закон е над всички закони. За съжаление, в много държави вече Бог не е добре дошъл. Както казах, изхвърлен от училищата, от учрежденията. Бог остава Бог, втората точка, дори и когато хората и света го отхвърля. Когато император Навуходоносор издаде заповед, забелязвате ли, че всички други паднаха и се поклониха. А това бяха хора от различни народи, с различни богове. Обаче, когато заповедта беше издадена от Бога, от Навуходоносор, от императора, те си казаха, абе, няма значение, ще му се поклоним. Знаете ли, за хората няма значение какво толкова е... на какво толкова се покланят. Щом така е удобно, щом така е изгодно, ами ще го направим. Днеска не само от най-високи места се отричат от Бог, ами много народи, много хора като цяло, няма значение на какво са служили. И тук там ще видиш хора, които до вчера били християни, чуеш, приел мюсюлманство, приел будизъм, се отричат от Бог. Знаете ли, дори всички хора в този свят да се отрекат от Него, да го отхвърлят,
Бог остава Бог. Много пъти, когато съм говорил с някой много рязко се отказва, аз не вярвам. И аз му казвам, дори да не вярваш ти, Бог продължава да бъде Бог, продължава да бъде езикът. Той казва, аз съм Бог. Няма значение колко хора ще го приемат или ще го отхвърлят, дори да няма нито един човек в този свят да го приема. Бог остава на трона си. Бог е Бог. И е много странно как днескашното ни общество, което уж е много чувствително към това, когато на някой се отнемат правата, сега всички тия хора мълчат, когато някъде на света, в някой край на света, християни страдат и биват убивани. Ако се отнемат правата на чернокожи, всички скачат защита. Ако се отнемат правата на гей обществата, всички скачат защита. Когато християни са убивани, света си мълчи. Света нищо не казва. Знаете ли, последните месеци след събитията в Афганистан, когато американците се оттеглиха, съм чел поне 3 статии, които говорят колко лош и тежък станал живота на гей обществата в Афганистан. Много са загрижени за тях. А освен нашите християнски източници, никъде в светска статия не видях някой да е загрижен, че наши братя и сестри християни дават живота си заради вярата си в момента в Афганистан. Това не е нищо друго, освен отричане от Исус. Нека се страдат християните, нека ги убиват. Никой не иска да защити правата на християните. И в Африка се случва това. Когато един човек влезе и стреля в джамия, целият свят скочи в защита на мюсюлманите. Изобщо не одобрявам това нещо. Изобщо не мога да съглася някой да направи това нещо. Обаче, когато толкова пъти, толкова хора са стреляли в църква, това се потува, това не е важно. Не само от високото място правителствата, ами от по-низкото народа се отрича от Христос. За него не е безразлично, за него е безразлично на какво се покланя. Ами на каквото кажат ни да се покланяме на лъгата бъл обществата, ще се покланяме. Няма значение, щом казват, нареждат, отгоре ще го правим. Пак ще кажа, няма значение колко народа се отричат от Христос. Бог остава, Бог продължава да бъде Бог. На трето място, дори неговите последователи да го оставят, да се отрекат от него, Бог продължава да бъде Бог. Юда го предаде, но Бог продължава да бъде Бог. Петър се отрече, но Бог продължава да бъде Бог. Понякога виждаш вярващи хора отстъпват от вярата. Някой път хора, с които сме служили дълги години, те отстъпват от вярата и тръгват назад. И го виждаш, отишъл в света, отишъл в суетата и върши всички грехове, от които Бог го е бил спасил преди. Знаете ли, дори тогава Бог продължава да бъде Бог. Независимо кой ще се отрече от него. Димас с много, апостол Павел с много болка говори за Димас и казва, Димас ме остави и убик на този свят. Обаче, знаете ли, Бог продължава да бъде Бог. И накрая, дори когато дойдат проблемите и планината от проблеми в нашия живот, Бог продължава да бъде Бог. Защото Господ е Бог на целият ни живот. Забелязахте ли какво направиха Седрах, Месах и Авденаго? Когато царя се разгневи много и ги повика и им каза, защо ви не се поклонихте на образа? И сега инструментите само заради вас ще свирят и вие трябва паните се поклоните, обаче ако изберете да не го направите, тогава ще запаля пещта и ще бъдете хвърлени в огнената пещ. И той чакаше отговор от тях, той чакаше да вземат решение. А те казаха, нас дори не е нужно да ти отговаряме на това. Пред нас не стои такъв въпрос да се поклоним ли на твой образ или да не се поклоним. Няма въпрос тук, няма двоумение, няма дилема. На твоя образ няма да се поклоним, царю. Обаче казаха нещо много интересно. Бог от твоята ръка и от огнената пеш може да ни избави, но ако и да ни избави, пак на твоя образ няма да се поклоним. Знаете ли кое е това? Те поставиха Бог да е Бог и на живота, и на смъртта. Било, че Бог ми помогне и ме спаси, Бог е Бог. Било, че Господ ме приеме при себе си,
Бог пак продължава да е Бог. Бог е Бог над живота. Бог е Бог и над смъртта. И той каза, имам ключовете на смъртта и на ада. И без значение дали ще разреши проблема ми чудотворно и ще ме избави по невероятен начин, или ще дойде време и аз ще премина от този свят и ще се прибера при него. Бог продължава да бъде Бог. Той е там, той е зенат. И над всичко царува. И над живота, и над смъртта. Защото нито смъртта има власт над нас. Защото най-големият страх на човека е смъртта. Да не умре. А най-голямата надежда на християнина е, че като дойде време да умре, ще срещне Господа с лице в лице. Така че Бог е Бог над живота ни. Над изпитанията в живота ни. Над планините от проблеми в живота ни. Но Бог е Бог и е над смъртта. Когато дойде време, нашето тяло да легне в пръста, Господ приема душата ти и тя влиза в Неговата слава. И Господ е Бог. И той каза, аз съм Бог. Той е там издигнат. Няма значение колко хора ще вярват в Него. Няма значение колко ще го отхвърлят. Няма значение как правителствата ще се отричат от Него, ще издават закони, все повече противоречащи на Словото Му, все повече забраняващи да Му служат. Няма значение колко такива закона ще издадат. На колко златни образа ще издигнат и ще искат да им се кланя и вярващия човек, не само света. Бог продължава да е там, Бог издигнат. Аз съм Бог. Млъкнете и знайте, каза, че аз съм Бог. И един ден всички ще го видят. И един ден всяко коляно ще се преклони пред Него. И онея, които сега го отричат, онея, които сега се пресмиват и се подиграват, онея, които сега го отхвърлят, онея, които са коравовратни и никога не са преклонявали коляно пред Господа. Един ден коляната им, щат или нещата, ще се преклонят пред Него и ще паднат пред големия бял престол, но тогава за тях ще бъде късно. Блажени, които днеска се покланят. Блажени, които днеска прекланят коляната си и издигат Бог и казват, Господи, ти си на всичко. Независимо какво идва в моя живот. Ти си Бог, ти си над това. Когато и лично в нашия живот, когато докторът ти постави лоша диагноза, помни, Господ е Бог. Той е над това. Той може да те спаси и те избави. Когато парите в джоба или в сметката свършат, помни, Господ е Бог. Той е богат, той знае как да снабди всяка твоя нужда. Но дори и да те остави за момент в изпитание, няма да те забрави. Когато има проблем с децата, когато има проблем с съпругата или с съпруга, помни, Господ е Бог, Той е издигнат. Когато минаваш през болка, трагедия, загуби, загубиш близки хора, помни, че Господ е Бог. Никога не забравяй, че Той е Бог. Той не е малък, Той не е оплашен от проблемите, Той продължава да е там, възвишен и издигнат. Млъкнете и знайте, че аз съм Бог. Аз съм Бог, Аврамов, Исаков и Яков. Аз съм Бог. Помни в кой Бог си повярвал. Както апостол Павел дразновенно заявява пред нас. Аз знам в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е силен. Апостол Павел, през всичко, през което минаваше, помниш ли, че Бог е там издигнат? Аз знам кой е Той. Аз знам, че Той е Бог. Той не е някой малък чиновник, който не може да реши проблемите, и той е Бог. Погледни към Него тази вечер. Но вдигни погледа си много по-нависоко, отколкото до сега. Защото често пъти проблема пречи да видим Бог, защото гледаме към проблема. Вдигни погледа си по-високо, защото Бог е Бог. Възвишен и славен, вечен, непроменим, всемогъщ, всесилен. И всичко това, което се нуждаеш. Аз съм Бог, казва Господ. И тъй, ще се молим. И аз ще поканя няколко души да вземат участие тая вечер в молитвата. Брат Краси, ако обича, да е единия, който да вземе участие в молитвата ни тази вечер. Сами също да вземе участие в молитвата. А сестра Елена също, ако обича, да се включи. Нека се молим тая вечер. Създателю на небето и на земята, тази вечер, макар и моят сина, сме дошли в този дом, събрани заедно, да се поклоним на теб, да издигнем теб, да прославим теб и твоят единороден син, Господ Исус Христос. Ти каза и засвидетелства за Него,
пред своите ученици, пред народа, пред всичките човеци и пред нас, че Той е Твоя възлюбен Син и в Него е Твоето благоволение. Молим Те и тази вечер в Неговото име да приемеш всеки един от нас, да видиш нашите сърца, да погледнеш милостиво и да ни благословиш. Молим Те и тази вечер, както Ти си заръчал на всеки един от нас с тези думи да заставаме и да молиствуваме пред Теб. Да молим за милост, за прошка, смирено пред Теб. Боже, в името на Господ Исус Христос, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Дай ни и днес ежедневния хляб. Ни прости дълговите, както и ние прощаваме на всеки наш длъжник. И не ни въвеждай в изкушение, но ни избави от лукавия, защото царството е Твое и славата и силата до векове принадлежи на Теб. Молим се и тази вечер пред Теб. Твоите думи, Твоето слово, което Ти си изпратил в сърцето на всеки един от нас, да даде плод в живота ни. Този плод да го пренасеме пред Теб и пред другите човеци и да не бъдем безплодни дървета, но да даваме добър плод и около нашите домашни, около нашите съседи, там, където Ти ни спрачиш във всичко, да се прославяш Ти и Твоят възлюбен Син, Господ Исус Христос. Молим Те, приеми ни и бъди с нас. Който от нас преминава през трудности, през изпитания, през болести, Ти се спомни и Ти ни помогни. Молим Те също така за Твоя дух, който Ти изпрати чрез Господ Исус Христос и го изпращаш до деня, когато Ти ще дойдеш с своите ангели, да вземеш всички онези, които Ти очакват, да възкръснат мъртвите. Молим Те, Ти го изпращай, Твоя свят Божий дух, да ни ръководи, да ни съветва, да ни утешава на всяко време, на всяко място. Приеми ни с нас, Боже. Славен Бог си Боже, славен Бог. И няма подобен на Тебе, толкова велик, толкова милостив, добър, толкова верен Бог. Си Бог, който казваш и то става. Бог, който казва и то става. Бог, който като каже нещо, го изпълнява. Твоето Слово, Боже, не отпада, Боже. Всичко друго се изменя, но Твоето Слово, то стои. Защото Ти си Бог. Твоето Слово, то е Бог. И ние Ти благодарим, Боже, за днескашния ден. Благодарим Ти, Боже, че Ти и днес живееш в нас, че Ти и днес работиш в нас, че Ти и днес не движиш, Боже. Благодаря Ти за това, че
И днес, Боже, можехме да се докоснем до Тебе, да бъдем с Тебе, да бъдем в Твоето присъствие, Боже. Благодаря Ти, Боже, че и днес все още Ти си с нас. Че и днес е спасителен ден. Благодаря Ти, Боже. Благодаря Ти, Боже, че Ти днес говориш на наши сърца. И Те молим, Боже, отвори нашия ум, да разберем какво ни говориш, да познаем Тебе, Боже, повече. Отвори наши сърца, отвори нашия ум, да разбираме Твоето Слово, Боже. Твоето Слово да влиза в нас и да дава плод, Боже, стократен добър плод пред Тебе, Боже, с постоянство, Боже. Боже, моля Те, Боже, да ни дадеш, Боже, да познаваме Тебе, Боже, повече и повече. Да познаваме Тебе като Бог. Да познаваме Тебе, кой си Ти, какво правиш, къде си. Да познаваме, Боже, Твоята воля. Да познаваме, Боже, Твоята воля за наши животи, Боже. Моля Те да ни дадеш разбиране и познаване на Тебе, Боже. Моля Те, Боже, да ни помогнеш, Боже, да бъдем по-близо до Тебе, Боже. Да ни направиш, да имаме сърца угодни на Тебе, Боже. Моля Те, Боже, да вземеш нашите сърца, наши твърди и леко наранени сърца, да ги направиш, Боже, нови, Боже. Чисти, осветени, угодни на Тебе, Боже. Благодаря Ти, Боже, това, което Ти го правиш. Благодаря Ти това, което си правил преди, което правиш сега, Боже. И което Ти ще направиш, Боже. Боже, толкова велик, Боже, прекрасен Бог си, Боже, и ние Ти благодарим. Боже, моля Те, Боже, че да благословиш, Боже, Твоите люди, Боже, на земята, Боже. Да благословиш, Боже, Твоите люди, Боже, в България, Боже. Твоите хора, Боже, Твоя народ, Боже, по лицето на земята. Всички, които, Боже, имена са записани в книгата на живота. Ти ги благославяй, Боже, им дай сили, Боже. На всички нас, Боже, пътя да извървим вяра, да опазим до край. Боже, моля Те, опази на Боже от всякакви заблуди, от всякакви лъжи, от всякакви неща, които идват от всякъде, Боже. Моля Те, опази нашия ум, опази наши сърца, опази нашия дух да бъдем чисти, святи, неопетнени, здраво захванати за Тебе, Боже. И Те моля, нека истината да царува в нас, а не лъжата, Боже. Боже, моля Те, Ти не напъствай на всяка истина, Боже. Моля Те, дай ни, Боже, си всяка една духовна дарба, Боже, която се говори в Твоето Слово, Боже. Боже, моля Те, Боже, да издигаш пророци, Боже. Да издигаш пророци, Боже, в Ямбол, в България. Нека, Боже, да има хора, които да пророкуват, Боже, от Твое име, Боже. Аз се моля, Боже, да издигаш, Боже, пророци, Боже, които да говорят, Боже, това, което Ти влагаш в устата им, Боже. Боже, моля Те, Боже, да издигаш, Боже, хора, които тълкуват небесни езици, Боже. Които да тълкуват това, което Ти говориш, Господи, се Христе, чрез небесните езици, Боже. Боже, аз се моля, Боже, за дарби Ти, Боже, на духа, Боже, да презубисват, Боже, в Твоята църква, Боже, в България, Боже. Да презубисват, Боже, в Твоите люди, Боже. Моля Те, Боже, да ни дадеш, Боже, и дарбата да разпознаваме духовите, Боже. Защото, Боже, все повече и повече, Боже, хора идват, застават, говорят. Все повече и повече учения се навлизат от всякъде. Те молим, Боже, Ти ни помогни и ни дай, Боже, да разпознаваме, Боже, кое е слово от Тебе и кое не. Да разпознаваме, Боже, духа, който е сред нас. Какъв е, Боже? Дали от Тебе или не? Дали Ти стоиш или нещо друго? Боже, моля Те, Боже, да ни научиш, Боже, да разпознаваме, Боже. Дай ни тази чувствителност на Святия Дух, дай ни това водилство на Святия Дух, да бъдем, Боже, чувствителни на това, което Ти говориш, чувствителни на това, което правиш, на това, което се случва, на това, което стои пред нас, Боже. Моля Те, Боже, направи ни, Боже, да ни направиш, Боже, такива, Боже, които Ти желаеш. Славен, славен, велик, прекрасен Бог си, Боже. И аз Ти благодаря, Боже, за това, което ще го направиш, Боже. Ето, Боже, Ти сега правиш много чудни неща, Боже. И аз Ти благодаря за това, което Ти го правиш, Боже.
Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Боже, изцеленията, Боже, които ще дадеш, Господи, се хъстя, Боже, днескашния ден. Благодаря ти, Боже, отговорните нужди, Боже, които ти отговори днеска. Благодаря ти, Боже, за това, че ти снабди нуждите, Боже. Благодаря, че ти отговори вече на нуждата, Боже. Благодаря ти, Боже, че ти посети, Боже, тези люди, Боже. Благодаря ти, Боже, за твоята милост, Боже. Славен, славен, велик, прекрасен Бог си, Боже. И ние ти благодарим за всичко, Боже. Амин, Боже. Алелуя, Татко, ние те издигаме, ние те благославяме. Наистина ти си Бог, Господи. Ти си Бог на небето и на земята, Господи. Ти си Бог, който е издигнат. Ти си Бог, който е прославен. И всичко е в Твоята ръка, Господи. Всичко, Господи, без Твоето знание и без Твоето позволение не се случва нищо, Господи. Ти държиш всичко, Господи. Ти си Бог вседържател на цялата власт. Ти си Бог всесилен. Ти си Бог, който държи всичко, Господи. И небето, и земята, всичко, което се случва, Господи. Той е под Твоята ръка, Господи. Ние Ти благодарим, че Ти имаш цялата власт и ние сме предали животите си, Господи, на Тебе, който имаш цялата власт, който имаш цялата сила, който можеш всичко, Господи. И ние се доверяваме на Тебе, защото Ти си добър, Господи. Ние сме повярвали в Той Бог, който е добър баща. О, Господи, ние Ти благодарим. Нека да освобождаваш това откровение. Повече и повече, Господи. Не само като знание, Господи, но като взаимоотношение реално в нашите животи, Господи, с Тебе, че Ти си нашия добър баща, който ни обича, който е с нас, който ни дава добри дарове, който ни дава съвършени дарове, който никога няма да ни навреди, Господи, каквото и да се случва, каквито и обстоятелства да идват, Господи, ние знаем, че Ти си откъм нас и Ти, нашия добър баща, никога няма да ни навреди. Никога няма да ни ощетиш, никога няма да ни ограбиш, Боже, но Ти благославяш, Господи, в Тебе е всяко добро, в Тебе е всяко благословение, в Тебе са добрите дарове, Господи. О, Татко, ние откликваме, Господи, на Твоята любов към нас, на Твоята милост към нас, ние откликваме, Господи, на Твоята добрина към нас, ние откликваме, Господи, ние казваме амин, амин, Господи, ние искаме да бъдем по-близо до Тебе, да Те познаваме повече, да живеем, Господи, и Ти да прибъдваш в нас, Господи, да изпълняваме Твоето Слово, да изпълняваме Твоите заповеди, Господи. И Ти сам си казал, че Твоите заповеди не са тежки, Господи. Твоите заповеди не са религиозно бреме, Боже, но Твоите заповеди, когато ги изпълняваме, когато обичаме, Господи, с Твоята любов, Боже, ние сме свободни. Твоето бреме е леко, Твоето иго е благо, Господи. Ние се наслаждаваме в Тебе. Ние сме благодарни, Господи, че сме Те познали, Господи, че Твоята благодат ни държи. Не сами да се държим, Боже, Твоята благодат ни държи всеки ден, Господи, и Ти ни държиш в Твоята истина. Ти ни държиш в ръката си, Господи, никой не може да ни грабне от Тебе. Ние Ти благодарим, Татко, ние Ти благодарим за Твоя промисъл, за Твоето снабдяване, за това, че всеки проблем е решен. И Господи, Господ е пастир мой, аз нямам нужда. Ти наистина си решил всички проблеми предварително. Ти си провидял, Ти си познал предварително, Господи. Ние Ти благодарим. Оправяй пътищата ни, Господи. Оправяй пътеките ни, Господи. Да бъдем съвършени, Господи, пред Тебе. Да бъдем зрели пред Тебе, Господи. Да постъпваме така, както Ти ни учиш, Господи. Да се вслушваме в Твоя съвет. Да имаме чуващо ухо, Господи. Да имаме виждащо око, Господи. Татко, благодарим Ти. Ние издигаме Те, Господи, доверяваме се. Твои синове и дъщери, Господи, ние се доверяваме на Тебе. Ние Те издигаме. Ние казваме велик си. О, велик си, Татко наш, издигнат си, Господи, прославен, превъзвишен,
Господи, нашата голяма награда си Ти. Знаем, че ще видим лицето Ти, Господи. Знаем, че ще Те срещнем, Господи, лице в лице. Ние Ти благодарим. Ще Те познаем, Господи, както ние сме били познати, Господи. Благодарим Ти. Благодарим Ти, Господи, за дарбите, за призванията, за това, което Ти си дал, Господи, като благодат във всяка една част. Благодарим Ти, Господи, за всеки един брат и сестра, за всеки един в църквата, Господи, който си поставил. И Те молим да благославяш, Господи, нас тук, Господи, да благославяш духовното семейство, да благославяш Твоите синове и дъщери, Господи, да ни благославяш, Господи, да стоим в Тебе. Молим Те, Господи, нито един да не отпада. Така както Петър трябваше да се моли за тия, които идваха, нито един да не отпадне, Господи. И ние така се молим. Сатана да не може да пресява, Господи, да не си тръгват хора от Тебе, Господи, но нека всеки един да устои, Господи, да никой да не се съблазнява, Господи, но да преодолее и да надделее, Господи, и да остане с Тебе, Господи, в Твоя път, в Твоята посока, в вярност, Господи, в завета, Господи, в Твоето слово, Татко. Благославяй всеки един брат и сестра в църквата. Укрепвай, Господи, отслабнали, обезсърчени, Господи. Нека всяко отчаяние да се замине, Господи, да няма отчаяни, Господи, да няма обидени, Господи, да се замине обида, Господи, да се замине отчаяние, нека да има прошка, нека да има надежда, Господи, нека да има благодат във всяко едно сърце, Господи, и да прилива Твоята любов, която Ти си излял в нас, в сърцата ни, чрез Святия Дух, Господи, да доминира, да преодолява, Господи, във всяка ситуация, защото всичко, когато отпадне, Господи, Твоята любов ще остане за вечността, Господи. И ние така искаме да живеем, Господи, така да се намерим пред Тебе, Господи. Нашите сърца да бъдат прави пред Тебе. О, Татко, ние Ти благодарим. Благославяй църквата, благославяй всеки един човек, Господи, от най-малък до най-голям, Твоето духовно семейство, Господи, да има Твоето покривало, Господи, да има Твоята защита, Господи, Твоята протекция, Твоя мир, Твоята благодат, Господи, Твоето слово, което дава наставление, което води в истина и в живот, Господи. Издигаме пастора Божия на църквата като надзорник на нашите души, Господи, като някой, който бди за нашите души, Господи. Ние го издигаме, издигаме ръцете му, нека да му даваш мъдрост, да му даваш знание, да бъде издигнат, Господи, да вижда от високо, Боже, да вижда, да проповядва Твоето слово с дразновение, да служи, Господи, да не служи с радост, Господи, а не с въздишане, и така да направим, че това служение да е с радост, Господи. Благослови презвитерите, благослови дяконите, Господи, да бъдат за подкрепа и за издигане, Господи. Благославяй, Татко, за да може цялото тяло да се назидава, да се изгражда във връзките на любовта, в мир, Господи. Благославяй, Татко, да бъдем църква без петно и бръчка, Господи. Да отмахнеш това, което е петно, да отмахнеш това, което е бръчка, Господи, за да бъдем Твоята невяста, Господи, да бъдем такива, каквито Ти искаш да бъдем като църква, Господи. Нека Твоето слово да идва, Твоето слово пълно с благодат и истина, Твоята истина да се проповядва, Господи. Благославяй, Татко, благославяй, Господи, благославяй града ни, църквата в града, защото всички сме църквата в Ямбол, Господи. Благославяй другите духовни семейства, пасторите, Господи, служителите, Господи, в тях, защото всички сме тялото Христово в Ямбол, Господи. Благославяй, Господи, църквите по селата. Нека Твоето дело да напредва в тези малки общения, Господи. Укрепвай ги и младите служители, които пътуват и си дават времето и усилията, Господи. Благославяй ги, Татко. Също Те молим да благословиш това събрание, което ще на селските църкви, когато се съберат заедно. Да благословиш това време, Господи, да бъде време на напояване, Господи, с Твоето слово в общение, в хваление, в издигане на Тебе, в укрепване, Господи, на духовете и на сърцата. Благослови, Татко, благослови това събрание. Ние Ти благодарим, ние Ти благодарим. Молим се, ако има някой болен в църквата, Господи, сега да го изцериш, Татко. Ако има каквато и да е болест, Господи, за Теб,
Няма невъзможно нещо за теб, няма неизцерима болест. Всяка болест да се замине, Господи, ти да изцеряваш в пълнота, Господи, да изцеряваш тези, които са на скръб, Господи, които преживяват някаква скръб и загуба. Нека ти да ги укрепиш, Господи, ти да ги укрепиш, ти да им дадеш светлина, ти да им дадеш, Боже, твоята сила, твоята утеха, Господи. Благодарим ти, Татко, благодарим ти, молим се. Сега и срещу тази COVID вълна, Господи, която в момента върлува. Молим те да тя да се отмахне, Господи. Нека Твоята кръв, Боже, Твоята кръв е нашата имунизация, Господи. И ние те молим за всеки един от нас, ти да ни имунизираш, Господи. Ти да ни имунизираш с Твоя дух, с Твоето помазание, с Твоята кръв, Господи, с кръвта на Исус Христос. Ти да ни опазиш, Господи, от всяка болест, от всяка напаст, от всяка немощ, от всяка злополука, от всяка стратегия на Сатана. Нека да бъдем опазени, нека да бъдем заздравени, нека да бъдем укрепени, за да можем да вършим Твоето дело, Господи, за да Ти служим, Татко, за да бъдем тук на тая земя, колкото време Ти искаш, и да изявяваме Твоето име, и да бъдем сол и светлина. Молим се да си замине тая пандемия. Ако има болни, ако има заразени, сега нека да оздравеят, Господи, да оздравеят, и се молим, Господи, в наград ниво, на национално, на глобално, тая пандемия, тая напаст да се замине, Господи, тоя контрол, тоя натиск, който се упражнява, да се замине, Господи, да се замине. Ти си в контрол на всичко това, Господи. Молим те да пазиш, Господи, домовете ни, близките ни, Господи, тези, които не са спасени от нашите роднини. Ние ги представяме сега пред Тебе и викаме, нека да се спасят, нека да се замине атизма, крепости и всичко, каквото им пречи, за да се обърнат към Тебе, Господи, и да Те познаят, Боже, и да познаят славното спасение, Господи, и вечността, която Ти си приготвил, Господи. Ние Ти благодарим сега, Татко наш, ние Ти благодарим, ние Те издигаме, ние Ти отдаваме цялата слава за всичко, което правиш, Господи, и ние слагаме нашата вяра за добри неща, ние слагаме нашата вяра, Господи, за бъдеще и за надежда, Господи, и нека да имаме отворено небе, Господи. Нека да имаме отворено небе. Ние Ти благодарим за това благовремие, което Ти си ни дал. Можем да идваме свободно, можем да Те хвалим, можем да викаме пред Тебе колкото искаме, Господи, защото, Боже, ти си ни дал свобода, Господи. Ти си дал свобода в България. Нека България да бъде Твоя крепост, Боже, крепост на християнството, място, където Ти да раждаш служители, Господи, място, където Ти да призоваваш, Ти да запалваш с Твоя огън, Господи, Ти да запалваш с Твоят огън, да изливаш Твоето помазание, да изливаш Твоя дух, Боже, нашата нация да бъде благословена. Нека всяко зло, всяка стратегия на Сатана в високи места да бъде отхвърлена, да бъде унищожена, Господи, и нека Ти да царуваш, нека Ти да дойдеш, нека да действаш в България, нека да се обръщат към Тебе души. Ние ходатайстваме за грешниците, тези, които не Те познават, Господи, а Ти си пролял кръвта си за тях, а Ти си платил цялата цена за тях, а Ти ги търсиш, Господи, Ти им говориш, Ти им говориш, Господи, нека да Те познаят, нека да Те приемат, Боже, нека да излееш духа си, Господи, както се е случвало в стари дни, Господи, как хора са падали и на колене и са почвали да викат към Тебе, Боже, при предишни съживления, Господи, да падат на колене, да викат пред Тебе, да се спасяват, Господи, веднъж и завинаги, радикално, Господи, искаме такива хора, Боже. О, Господи, благославяй! О, Господи, благославяй! Докато сме живи, докато имаме дъх, Господи, в тия дробове, ние ще викаме, благославяй! Благославяй! Изливай духа си! Действай мощно! Изявявай се, Господи! Царувай, Боже! Царувай! О, Господи, прославен си! О, Господи, мощен си! Нашият възкръснал Господ! Нашият възкръснал Христос! С Твоята възкресенска сила,
сила, Господи, която обитава в нас. Ние Ти благодарим. Ние Ти благодарим за потоци, за реки от жива вода, които текат през нас, Господи. Благодарим Ти за Святия Дух, който е с нас по всяко време. Можем да го чуваме, можем да Ти пеем, може да чуваме, Господи, Твоя съвет, когато Ти ни обучаваш, Господи. О, Твоите инструкции, Господи. О, благодарим Ти, благодарим Ти. Ти не си ни оставил сами, нито за миг, Господи. Ти не си ни оставил сираци, Господи. Нито за миг, нито за миг, Господи. Господи, Ти си с нас. О, благославяме Те. Благославяме Те, Господи. Благославяме Те. Отдаваме Ти цялата слава. Всичко е за Тебе, Господи. О, всичко е от Тебе, чрез Тебе и за Тебе, Татко. Халелуя. Амин. Алилуя, Боже, заставаме тази вечер пред Тебе. Благодарим Ти за силата на Твоето присъствие. Благодарим Ти, Боже, че там, където са събрани двама или трима, там си и Ти посред тях. Господи, радваме се, че имаме достъп до присъствието Ти, защото Ти ни даде този достъп чрез святата и скъпоценна кръв на Господа Исуса Христа. И завесата се раздра отдолу нагоре, Господи, и Ти освободи и ни даде достъп и ние можем да идваме по всяко време при Тебе, да изливаме сърцата си, да споделяме всичко с Теб. И аз Ти благодаря за тази милост, която си показал към нас, човеците. Благодаря Ти, че вярваме в Тебе, че можем да бъдем скрити в Тебе, че всеки ден ни даваш милост, ни даваш сила, Боже, да продължаваме да се движим в живота си. Благодарим Ти за силата на Святият Божий Дух, който ни напътства, който ни ръководи, който ни посочва пътя, по който да ходим. Ние се нуждаем, Боже, от Твоята мъдрост. Ние се нуждаем, Господи, Ти да ни държиш здраво в ръката си. Нуждаем се, Господи, от Тебе всеки ден. Благодарим Ти за дишането, което ни даваш. Благодарим Ти за всяко едно нещо, което си направил в нашия живот, което правиш в момента и което ще направиш. Боже, благодаря Ти, че Ти винаги продължаваш да си Бог. Ти си високо издигнат и никой и нищо не може да промени това. Господи, Ти си вечен. Твоите години няма да се свършат, Боже. Твоята сила не отслабва и Твоята ръка не се изкъсила и днес. И Тя може да избавя, и Тя може да спасява. И ние вярваме в такъв мощен Бог. Независимо, Господи, какво се случва, какви обстоятелства или трудности, понякога ние християните насочваме погледите си към различни места и се отчаяваме, но Господи, Ти искаш да гледаме единствено към Тебе. Нашия поглед да бъде фокусиран върху Теб. Затова, Боже, издигаме очите си към хълмовете, откъдето иде помощта ни. Помощта ни от Господа, който е създал небето и земята. Ти си този, който прощава всичките ни беззакония, изцелява всичките ни болести. Ти си този, който променяш, Боже, нашите сърца и ги очистваш. И това, което е от стария човек в нас, Господи, Ти го премахваш и го отстраняваш. Обновява се нашия ум и ние все повече и повече, Господи, заприличваме на Господа Исуса Христа. И аз Ти благодаря. Моля Ти, продължавай това освещение в нашия живот. И нека да имаме това освещение в живота си, защото без него никой няма да види лицето Ти. Благодарим Ти, Боже, за Твоята милост, за това, че Твоята ръка е винаги върху нас. Никога не си ни оставил, Боже, и никога не си ни забравил. И дори понякога да минават през главата ни различни мисли, че Ти не си с нас, когато не усещаме Твоето присъствие. Вярата не е свързана с усещанията. Вярата е твърда увереност за неща, които не се виждат. И ние сме уверени, Господи, въз основа на Твоето Слово, че Ти не ни забравяш, не ни оставяш и ще бъдеш с нас през всичките дни до свършетка на века. Издигаме Те високо в живота си, молим Те да бъдем като глината, Боже, която е в ръката Ти. Ти ни оформи, Ти нека да бъдем, Боже, полезни съдове в ръката на стопанина си. Боже, Ти си нашия стопанин, Ти си нашия цар, Ти си нашия господар. Ние сме предали, Господи, всичко. Ние сме предали живота си, ние сме предали силата, всичко, което си ни е дал, защото всичко е от Тебе, за Тебе и чрез Тебе. Моля Ти, употребявай ни според волята си, според намерението си, на мястото, на което Ти искаш да бъдем, Боже, всеки един
от нас. Моля ти да му говориш в сърцето, да го насочваш, така че да бъде тази част от Христовото тяло, която ти си пожелал. Благодаря ти, че си ни събрал заедно, да бъдем чрез твоя дух напоени, чрез един дух и това е Святия Дух, да бъдем и да съставляваме едно тяло, което е твоето тяло, а ти си главата, Боже. Ние искаме да ти се покоряваме, искаме да ти служим и, Господи, сме много щастливи, че можем да бъдем заедно за тая възможност, която ни даваш и свобода да се събираме, родени от Твоя Дух, да бъдем заедно, да се насърчаваме, Господи, и да се приближаваме все повече и повече към Тебе. Покланяме Ти се с дух и с истина тая вечер. Моля Ти, приеми, Татко, нашето поклонение. Ти така искаш да се покланят истинските поклонници. Благодарим Ти за всичко. Оставаме се в Твоята ръка. Благослови цялата ни църква. Погледни на всяко едно сърце и на всяка изказана нужда, на всяка неизказана искрита в сърцето. Боже, Ти си Бог, който виждаш и който чуваш, защото Ти си създал очите и Ти си създал ушите. Така че, Господи, погледни милостиво на всеки един и дай победа. И ни помогни, Господи, твърдо да стоим в Тебе, да стоим в здравото учение, стъпили на канарата, Господ Исус Христос, и да не се отклоняваме нито наляво, Боже, нито надясно, но да следваме Тебе, да гледаме на Тебе и да уповаваме, Господи, с цялото сърце. Научи ни 100% да се доверяваме във всяко едно време, да се доверяваме, Господи, на Тебе, дори когато не виждаме изход, дори когато не виждаме път. Ние знаем, че Ти работиш, Господи, защото Ти продължаваш и не спираш да работиш. И ти продължаваш да бъдеш Бог. Благословен да си от века и до века. Благословен да си, Боже. Амин. Благословен бъде Боже, благословен и издигнат над всичко. Над всичко, което идва в живота ни. Да те виждаме над всичко. Да царуваш над всичко, защото ти си създател и творец. Ти си всемогъщ Бог и за тебе няма нищо невъзможно. И онова, което е невъзможно за човеците и немислимо дори за тях, за тебе пак е възможно, защото ти си Бог. Нека помним това и нека винаги те издигаме в нашия живот над всичко. И нека всичко да бъде подчинено на Тебе и над всичко царувай Ти, Господи. В името на Исус. Амин. Алелуя. Мили брати и сестри, ще хвалим Господа с една последна песен. Радвам се, че тая вечер се помолихме, но и пак ви насърчавам да се молим за събранието, което утре ще имаме с селските църкви. Дълго време не бяхме имали такова събрание заради пандемия, заради други неща и си чакаме да свърши пандемията, че да правим нещо. После си казахме, абе, трябва да спрем да чакаме, трябва да си правим нещата за Господа, а пък пандемията свършва, когато Господ иска, когато Бог реши. Така че молете се за всички наши брати и сестри от селата. Бог да благославя всяка една селска църква. С коя песен ще хвалим Господа? Кой е като Тебе, Исусе? Oh,
забравяй всичките му дела. Той ни възлюби, възлюби с вечна любов. Хвалете го, поклонете се пред неговия трон. Той даде Исус Христос за нас. Кръвта му на Голгота се проля. Забравяй, Господа, не забравяй в кого си повярвал. Пак казвам, много хора могат да го отричат. Някой, който иска, може да отрича и земното претегляне. Ама то си го има. Някой може да отрича Бог колкото си иска, но Бог си е Бог. И така, нашите служби са в неделя сутринта от 10 часа. Брат Ивайло Шатровски ще ни гостува. Така че ще се радваме да чуем от този наш брат-мисионер някои неща. И нека да бъдем всички на време на местата си. Не тая събота. Тая събота ще бъдем, както казах, с селските църкви. Но другата събота, мисля, че първата събота на другия месец има общо национално молитвено събрание, което няма да е пак присъствено. Молитвата ще се води от Стара Загора, обаче ще се излъчва по интернет. Така че навсякъде, където има възможност хората да слушат и да се молят заедно и да се получи, една национална молитва. Не помня сега датата, коя се падаше в неделя, ще съобщя. Ние също, сигурно тук в нашото молитвен дом ще пуснем картина, така че ще поканим всеки другата събота, който желая да дойде, да се включи в общата национална молитва. Е така, нека се изправим да завършим с една последна молитва. Деси, ще помоля да ни воля в тая молитва. Please.